Тука. Здравейте, моите хора! Бе, започваме нова казино сесия. Като днешната сесия, ма ви казвам, хао хабер си нямам каква ще бъде. Нямам никакъв план за нея, какво ще играем, какво... Ау! В смисъл, много добре, но така можеше да се дигне едно зарче нагоре от частичката и ще стане, ама още по-добре. Но и така сме много доволни, както знаете. Въпросът е, че се дигна баланса. Сега, наистина си нямам идея каква ще бъде сесията, но мисля да вземем да я направим така с азарчета. Първата игра, принципно, нали ме знаете, ако примерно вляза в Олимпа и Олимпа ми даде, ходя по всички букови. Така че сега ще отидем малко по другите азарчета да видим как ще бъде, въпреки че аз последно време наистина доста ги играя. Между другото, сега се замислям нещо, така едно лирическо отклонение от нали, играта, но много се радвам, че... Флеминг Дайса, май да пъти. Флеминг Хота не го харесвам, но Флеминг Дайса много ми е топ, между другото. Малко по-надебеличко. Бой. Флеминг... между другото, много се радвам в такива моменти, че нямам камера. Много често задавам въпрос по време на лайфовете беше: Петров, как е пишката ти? Е, днеска добре, че нямам камера, защото щяхте да разберете как е. Много е яко да правиш лайф, да правиш клип по пишка. Ама така свободно ти е. Браво, бе! Мале ей хора, играта чу за пишката ми и откачи, бе. Добре, усмички, ама само две линии. Да, само две линии, които пак си е добре. Пак, че ги видяхме. Да, много се радвам в такива моменти, че нямам камера, защото мога да си бъда максимално освободен. Тая сесия взема е кръстя голата ли? Или не, не знам. Ще го измислим. Ма както и да е. Значи, депозита ни беше 300 лева. Започваме. Вие от вас се знае какво се знае, какво се иска. Да стискате палци, да ми пожелаете късмет и нека днеска да се получи. Айде тази простата. Тая е много трудна. Тая е много трудна. И да стискате палци, да се получи една готина сесия. И да, ще се включвам, ако стане нещо. Това е стана ебати дългото интро. Айде някой на 4. Не, 3, 4 маги. Не, тази наистина е една от най-трудните. Може би хора, най-трудната ми игра е в Уинбета. Абсолютно най-трудната игра. Там заровете са ми, в тая заровете са ми тотална мистерия. Тотална. Въпросът е някой зарче. Добре. Тази поне прави линии, ако не нещо друго. Ето, дори с линия почваме. Много си продължа. Ао, видяхте ли от двойките как беше? Трябваше поне една двойчица отпред за... Ооо, ето го! Точно предната врътка беше се наредила по същия начин, само трябваше двойките отпред. И цуп след две врътки. Айде, даде го екрана. Добре. Ао, ми тая закръгля ми я махам. После мога да се върнем, бе. Ей, на тая много чаках. Тая, между другото, много е варжа последно време. Ама съдба. Една дава, една взема. Май е нещо такова днеска. Ай. Ама добре де, поне линия, че нещо почна да се смъква баланса. Въпреки, че имаме. Спокойно. Имаме пари още. Между другото, тази е една от игрите, на които май най-много седмици съм виждал. Тоест, жокерите. Три пъти съм ги хващал, което никога в нито една игра не ми се е случвало. Някак ми се виждат тук седмиците най-лесни, въпреки че не мога да кажа, че седмиците са лесни, но така най-често просто съм ги виждал тук. Голямо фалене, е фалих, тя изяде яко. Изяде яко. Ай! Ауч, грозно! Видя ли го Бастонакис къде е, бе? Гледай го къде отгоре, бе! Смъкни го надолу с една идейка, бе! 200x беше! Да, 200x беше! Направо! Бастонакис. Голям. Аре бе, Лимпо. Бей, бро. Ако не е Лимпо, просто не знам кой ще бъде. Лимпи си е Лимпи, както винаги. Чакайте да не го фаля. Чакайте да не го фаля. Че и Бърнинг Дайса е фалих яко, тя изяде сума ти. Така, символ нямам предпочитания днеска, само Асак не искам да е. Всичко друго, сякаш наистина. Ай. Тази като я видя, не знам да се радвам ли, да плача ли, какво да правя. Или ще даде много, или ще даде нищо.
повечето случаи нищо. Добре, двойка. Чудо! Та, някой път и на двойка може да не се види. Ако има ретригери, може да пусне някоя тройка, може би. Ама като гледам пък как лимпито е тръгнал да се врътка, че просто направо е умрел. Ай, ай! А! Добре, тройка! Опа и петица валета! Браво бе, лимпо! Браво бе! 100x мисля, че беше тая, нали? Да, браво! Браво! Очутващо среден скатер. В повечето случаи, както ви казах, или нищо не ми дава, или много дава. Среден скатер много рядък случай ми е, но този случай беше среден скатер. 100x го има, доволни. Сега, хора, изтеглих 300 лева. Взех си депозита, деца вика, и с другите 300 продължаваме да джъгаме и да видим какво ще стане. Въпросът е така да си взема моите си пари, да не съм на загуба и се надяваме с другите да дигнем баланса яко, само че в коя игра ще бъде. Сега ще ви... Да, моята. Да видим какво прави екстрим литобаци. Айде, че си ми надеждата. Е това! Е това е красота! Е! Това не беше ми се случвало от много отдавна. Говоря ви, абсолютно пълен красив екран. Е това е красота! Е! Е това много ме скефи. Е! Наистина много яко бе! Добре, че я върнах. Мислих си за нея, където и да влизам, каквото и да правя, се нея мисля нещо. Ао, тя продължава. Се тя ми е на къла нещо. Добре, че реших да я върна. Значи тази днеска е гореща. Така, хора, пуснах още 500 за тегляне. Между другото, вече имам една такава сесия, дето правих така тегления доста. Не знам дали в момента като гледате тази, защото тази 100% ще я кача. Не знам дали тази, като я гледате, дали ще съм качил тази, за която ви говоря, но имах още една такава сесия, дето постоянно тегляне, сумата и тегляне бях направил. Та сега, ако тази се получи втора част на нея, ще е много яко. Определено ще е много яко. Добре, вече има две тегления. Само да видя коя да бъде следващата игра. Много добре до момента, просто е супер. Нещо да ви кажа, ми се струва, че сме се запътили към авиатор. Направо там се отиваме, както ви казах, последните 100 ще отида там, пък ако дигне, като не дигне, поне имаме две тегления, версо се изложи, от него не го очаквах определено. Мисля, че трябва да изгърми. Нямало е розово страшно много време. Трябва да изгърми някакъв зверски екс, си мисля. Статистиката само е такива единички към двойки, към нали никакво розово. Тръгна ли бе? Ей, не е тръгнала. Викам, е сега е момента, ама не е сега момента. Май тръгна. Тръгна. Давай. Лети. Голям екс лети. Тръгнахме. Поне 20x. 20x да взимам задължително. Това какво неща е, добро? Знам си аз, че трябва да спирам на 19, не на 20. Много, между другото, много често съм забелязал, кажа ли, че спра на 50, спира на 49. Кажа ли, че спра на 20, спира на 19. Е такова, затова може би трябва да спираме 1x преди очакванията ни, да знам. Ах, това беше гадно. Тръгна. Айде, можеш, мини 10. Можеш. Добре, имаме 10. Значи, сега ще мине над 100. 100% трябва да мине над 100. На 90 някъде ще го спъра. Много време е нямало нито 100, нищо сам. Гледай каква простотия. Беземи си 100 лева и бегай, бе Петровче. Ама много време е нямало над 100x. Само е такива кьопави ексове. 10, 20, нещо този род. Преди това изобщо колко време вече седя. Ужас. Май тръгна пак. Айде мини 10. Браво. Сега
100X е нямал отдавна. На 100X го взимам задължително. Трябва да мине 100X. Трябва вече да мине 100X. Ох, не знам какво да правя. Та! Добре! И така сме доволни. Не можах да го изкарам до 100X. Не можах просто, но ето ще мине. Ще мине. Знаех си. Ей го мина. Бях убеден. Бях убеден, че ще мине. Много отдавна е нямало. Ей, то също е на 1000 сигурно вече. Бях убеден, бе, човек. Трябваше просто вече да пада някакъв голям екс. Ама нищо, бе. И 200 и колко взехме. Супер е. Поне ще има за слотове. Поне ще има за слотове. Ама ако бяхме барнали поне 200-300 екс, а? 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 Леле, леле, леле. Давай, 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 давай. 20 екс искаме, не повече. То вече мина 400, едва ли жаде пак 400, примерно или нещо някакъв голям. Поне 20... Чакайте малко. Боц, готов. Айде, още някой лев отгоре. Браво, браво, браво. Ей, сега ако пак че 400 изядох си газа вече. Ей, сега вече си изядох газа. А, добре, добре. Ай, ай, ай. Така, добре, авиатора дигна от 100 до 400. Абсолютно доволно, защото ще има парички за слотове. Връщаме се пак на зарческите игри. На игрите с зарчета. И да, да видим какво ще стане. Добре, върна поне малко. Между другото, нито една не ще да даде от буковите. И мажестика, т.е. мажестика още има шанс да даде. Но ацтек, абе всички букови минах. Всички букови. Клеопатри там, колкото са сетите, единствено Олимпа даде скатер. Ама Олимпито си е Олимпи, бе. Въпросът е и тази, ако даде, защото тази, заедно с Олимпито, са ми деца вика на едно дередже. Така, и двете много ги уважавам, по еднакъв начин бих казал. Еми, майк хора, като гледам, това беше сесията. Може би трябваше да вляза пак в авиатора от 400 до 100, които беше дала авиатора. Слотовете нищо никъде. Ама като ви кажа, нищо никъде, нищо никъде. Много зле беше. Тази е последната, която я мъча, въпреки че, да, нещо не я усещам. Затова, вие хора, внимавайте, не прекалявайте, играйте разумно. Винаги спазвайте златните правила на разумната игра, които знаете, съм описал долу в описанието под всеки един клип. Може да се абонирате за канала, ако искате естествено да направите моя кеф, както аз се старая да правя вашия кеф. Може да дадете палец нагоре, палец надолу, където ви е кеф, там го слагайте. И да, хора, това бях аз, Петров Слотс. Желая ви късмет и успех. И до следващия път. Ху-ху-ху.